Гледате нагоре към небето и виждате самолет, който минава и оставя следа. Но какво ако тази следа не е просто безвредна водна пара? Както ни казват Chemtrails, трайните следи от високолетящи самолети породиха противоречива теория. Дали се използват за зловещи цели? Някои твърдят, че тези следи съдържат химикали за промяна на времето, контрол на поведението или тайни експерименти. Кондензационните следи са обичайното обяснение за тези ивици, образувани от изгорелите газове на високолетящите самолети. Но привържениците на теорията за Chemtrails твърдят, че кондензационните следи изчезват бързо, докато Chemtrails остават и се разпростират. Документи и патенти разкриват, че модификацията на времето наистина е възможна. Правителства и организации изследват и експериментират с засяване на облаци, опитвайки се да променят метеорологичните модели. Това потвърждава ли съществуването на Chemtrails? Твърдения за мистериозни заболявания като дихателни проблеми и умора, заедно с промени в околната среда като влошаване качеството на водата, се свързват с Chemtrails. Научните доказателства обаче остават неуловими. Истината за химтрейлите остава загадка, карайки мнозина да поставят под въпрос намеренията на властимащите. Дали има скрит план зад самолетите, които кръстосват небето ни? Отговорът може да е по-близо, отколкото мислите. Останете с нас за повече информация, докато продължаваме да разгадаваме тайните зад химтрейлите. Какво мислите вие? Споделете вашите мисли и теории в коментарите по-долу.